Здравейте, уважаеми зрители и читатели на Подбалкански новинар. Днес гост в нашото студио е народният представител от ГЕРБ Данка Люртова. Госпожо Люртова, добре дошли отново. Благодаря. Не сте идвали, може би, от месец и половина-два. Вече свикнахте ли с работата в парламента? Да, свикнах с работата в парламента. Доста предизвикателства ни чакат през тази година. Нека да ви прекъсна и да обясним, че вие влезнахте наскоро в парламента след местните избори на мястото на доктор Грудев, който стана кмет на Асеновград. Затова ви питам, свикнахте ли вече, защото не сте от началото на мандата? Преди два месеца влезнах в Народното събрание. Работим усърдно върху няколко закона в двете комисии, в които съм членове, в Комисията по околна среда и в Комисията по образование. Ще стигнем до там, но има една по-нажележаща и по-актуална тема. Вота на недоверие отново не мина. Как ще коментирате това? Вие сте част от управляващото мнозинство. Така е. Това е четвъртия вот на недоверие, който не минава през мандата 2017-2021 година на парламента. Мога да кажа, че политическите партии, които не подкрепиха вота, показаха политическа отговорност. Защото според мен е несериозно в момент, в който се озовахме с кризата в Перник, да внасяш вот на недоверие. Никой не уточни и не поясни какво означава един вот на доверие, ако беше приет от Народното събрание. Ние влизахме в едно безвремие и в една тотална безотговорност от страна на Народното събрание, на депутатите, на правителство и на всички политически партии. Знаете по закон как е, следваха консултации при президента, на първата политическа партия се дава мандат, ако не може да направи, в срок на следващата политическа партия, ако не се отива на служебно правителство. Как по този начин в следващи 6-7 месеца, докато има ново избрано правителство, щяха да бъдат решавани проблемите, като започнем първо с Перник и на останалите общини, защото в момента имаме малко след местните избори сме, имаме нови кметове на общини, новоизбрани други, които общините трябва да работят при един приет вот на недоверие, това означава, че държавата щеше да спре да работи и това време, което щяхме да го загубим, няма как да бъде наваксано. Влизаме в новия програмен период. В момента се гледат законопроектите, които са за новия програмен период. Защо трябва да спрем за това, че опозицията на няколко пъти българските граждани показаха, че те не желаят да управляват дали държавата на европейските избори, бяха втора политическа сила, на местните избори също. Българските граждани показаха, че не желаят тяхното управление. Те не са алтернатива в момента на сегашното управление. Госпожо Люртова, казахте, вие сте член на Комисията по образование и по екология и околна среда. Като народен представител, освен законите, които ковете с колегите си в парламента, какво успяхте да свършите за тези два месеца и успяхте ли нещо да свършите за хората от Подбалкана? Питам ви, тъй като вие доскоро бяхте заместник кмет по строителство, ремонти и проекти в община Карлово. Това, което успях да свърша, първото и най-приоритетното, което ще продължи за напред, ми е срещата с хората, когато се прибирам в Карлово, с приемните, за които и вие знаете, ги правим не само в Карлово. Вчера бяхме на приемна и в Пловдив област, защото все пак ние сме избрани от 17-ти многомандатен избирателен район с другите трима колеги и народни представители. До момента съм се опитала да помогна на всеки един, дори и лично негова молба да е била, да съдействам за разрешаване на проблема. Не бих искала да го казвам като гордост, но радвам се, че успях да помогна на двете ни училища в град Карлово, средно училище Васил Левски и средно училище Христо Проданов. Имаше сериозен проблем с приема, за който ще бъде през 2020 година. Но благодарение на инженер Киркова, която е директор на регионалния инспекторат, на министъра и на заместник-министърката госпожа Михайлова, успяхме заедно да решим проблема и сега ще има спокойствие и ще могат двете директорки да проведат съвсем така нормално приема за през 2020 година. Тоест, доколкото разбирам, е имало заплаха, че тези две училища ще останат без трети класове. Имаше първо проблема с това, че вече... Аз не се изразих правилно. Да, без трета паралелка. Да, предвидените промени в закона и това, че трябва вече да се стимулират паралелки, които са професионални. Имаше голяма опасност в двете ни училища да бъдат премахнати езиковите паралелки, чуждоезиковите, които и в момента има в двете училища. След това се стигна, за съжаление, малкия брой на
децата, които ще бъдат през 2020 година, до намаляване на паралелки в училищата. Не само, казвам го това, не важеше само за град Карлово, беше засегнато, мисля, че още 4 училища на територията на Пловдив област, но с заповед на министъра Вълчев, бройката за Пловдив област се увеличи и по този начин ще се реши проблема и за нашата община. Тоест проблем вече няма да има. Да. Ще имаме А-клас, Б-клас, В-клас. Точно така, да. Какво друго успяхте да свършите през това време, кратко време в парламента? Пълно съдействие от страна на исканията на община Карлово, на кметовете ни, които имаше проблеми с определени министерства и институции, като въпроси от моя страна и разговори към съответните ресорни министри или заминистри за решаване на проблема и съдействието на гражданите, които са поискали. Ще продължавам да работя в тази посока. Това, което е в моите възможности, ще дам примери вчера в село Първенец на приемната ни. Хората поставиха много сериозен проблем с кариера. Да, там отдавна има такъв проблем. Много е сериозен проблем. Хубавото е, че хората са обединени, знаят какво искат. Написали са многократно писма до министерствата, до РИОСВ Пловдив. Сега ние с генерал Попов и с Запрян Янков отново ще напишеме от страна като народни представители до министъра на околната среда и водите и до министърката на енергетиката да заострим внимание. Още първоначално, преди да бъдат издадени съответните разрешителни, превантивно да спрем, защото наистина проблема е сериозен. Той не касае само село Първенец, ами и град Пловдив. Така е, да. Това, което зависи от нас, защото все пак, нали, нашите правомощия не са финансови, но с разговорите и исканията, въпросите, които можем да задаваме на трибуната на Народното събрание, но според мен не е начина да излезнем и да кажем, ама вижте, аз излезнах и питах министъра, по-важно е да може да го решиш сега, веднага днес проблема. Защото той с времето няма да гаранция, хората да зададеш въпроса на министъра. Хората от години се борят с тази кариера. Искам да ви попитам, спомням си, че в едно интервю и не само в едно, и с кмета на общината Кабаеванов и с вас сме говорили, че тази година трябва да започне изпълнението на двата мащабни проекта, ремонт на читалището в Карлово и пълна реконструкция на централния площад 20 юли. Това са проекти, спечелени докато вие бяхте заместник кмет и предполагам сте запозната все още. Разбира се, да. Поради липсата на кмета в момента и неговата отпуска, кажете, внесете яснота. С него ще говорим, разбира се, когато се върне надълго и на широко. Кога стартират тези мащабни и много важни за Карлово проекти? Така е, това са двата големи проекта, които останаха от програмата Региони в растеж, бенефициент община Карлово и конкретно град Карлово. Максимум до 2 седмици общината има готовност да обяви обществената поръчка за избор на изпълнител за ремонт и реконструкция на площад 20 юли. Тоест, след като проведеме процедурата, избора на изпълнител, надявам се да няма обжалване, за да не забави това във времето, тази година, предполагам така във времето, началото на лятото ще направим първата копка за площада. Проекта за читалището в момента е в съгласователен режим с съответните институции, през които трябва да премине, да му се даде строителното разрешение. Отново ще върви в процедурата за избор на изпълнител. При добра работа на общината, която до момента винаги е доказвала, че достатъчно бързо може да работи, имаме готовност и да направим началото и на ремонта на читалището, който се чака също наистина следните 2 години и го говориме няколко пъти. Миналата седмица в Народното събрание приехте един много важен закон, който касае проекти. Кажете ни за него, внесете яснота. Да, миналата седмица приехме на първо четене закона за промени в закона за регионалното развитие, който закон го гледахме през комисията и в комисията по околна среда. Новия програмен период ще бъде едно голямо предизвикателство пред всички общини в България. Правилата са съвсем нови, но общините имат достатъчно опит за последните 10 години за европейските средства и съм убедена, че те се справят. Създава се национална стратегия за регионално развитие. След това, след нея ще бъде създадена регионална стратегия и общините ще започват изготвянето на новите интегрирани планове. Хубавото е, че в новия програмен период
няма да бъдат включени в интегрираните планове само градовете, административния център. Разширява се периферията, т.е. всяко едно населено място, независимо на територията на коя община, ще може да влезне в тези интегрирани планове и за изготвянето на проекти. Новото друго е това, че общините ще трябва да кандидатстват на териториален принцип. Т.е. всяка една община ще има правото да кандидатства с близка до нея по територия община в интегрирани проекти. Също ще бъдат дадени и насоките за, знаете как беше в региони в растеж, градска инфраструктура, образователна инфраструктура, социална инфраструктура. Това ще бъде записано в националната стратегия. Няма да има междинни звена, които ще одобряват проектопредложенията и след това ще отиват към Министерството на регионалното развитие. Сега новото е, че се дава много голяма тежест и правомощия на регионалните съвети за развитие, които и до момента съществуват, но бяха само с един съвещателен глас. Сега всички проекти, след като бъдат изготвени на териториален принцип от две или три общини, ще минават на одобрение през регионалния съвет. След това ще бъдат одобрявани от Министерството. Най-хубавото е, че освен в регионалния съвет, на който задължително са член областния управител, регионалното звено към Министерството на регионалното развитие и благоустройство, неправителствени организации, тук ще има, както беше и досега, кметове от Пловдив област. И кмета, доктор Емил Кабаеванов, е член отново преизбран на регионалния съвет за развитие. Тоест това е една стъпка напред. Ние ще имаме предварителна информация първо от страна от моя, като от комисията, от регионалното развитие, от Министерството и съответно през регионалния съвет. С тях работихме през предния програмен период в много добри отношения сме, много добре работихме и съм убедена, че по възможно най-кратки срокове ще започнат и общините да готвят интегрирания план. Която община е готова първа, тя е по първо, ще може да спечели повече средства. Тук нямаме ограничение, както беше до момента по принципа на брой жител. Видяхме един, за съжаление, дисбаланс между средно големите общини и големите общини. По-голямата част от средствата отидаха в големите градове. Сега с този териториален принцип искаме да бъде този нов механизъм, за да може да направим по-голямото приближаване между средно голямата, малката община и голямата. Програмен период е достатъчно дълъг и смятам, че много голям ефект ще има след реализирането на проектите. Най-голяма тежест на проектите ще има икономическия ефект към общината. Тоест, брой заети работни места, индустриалните зони ще има много голяма тежест за развитието на инфраструктурата към индустриалните зони в град Карлово. Имаме такава и както и извън града. Госпожо Дуртова, не мога да не ви попитам законът за розата, който е много важен за Карлово и за региона на Подбалкана. Опозицията ви упреква в това, че законът за розата не решава проблемите в бранша и за това, че няма да реши проблемите на малкия розопроизводител, който няма да знае сроковете, няма да успее да се регистрира и така нататък. Как ще коментирате това? Така е, закона за розата е дълго очакван закон. Спомняме си всички преди две години, когато от община Карлово тръгна инициативата след броженията на нашите съграждани, които бяха прави, започна разработването на закона, защото до този момент такъв закон нямаше в България. Да, опозицията, мога да кажа, че на тях работата им е постоянно да критикуват и от най-малката думичка те да го изкарват като проблем. В момента, в който аз влезна в Народното събрание, закона за розата се гледаше в Комисията по земеделие на второ четене. Аз присъствах на двете заседания на комисията, които заседания, държа да подчертая, че те са разширени заседания. Там не заседават само членовете на Комисията по земеделие. Имаше представители от Асоциацията на розопроизводителите, на розопреработвателите. Хубавото, което видях по време на заседанието на комисията, че бранша и Министерство на земеделието получиха абсолютно единно мнение по текстовите в закона. Доброто впечатление, също което ми направи, че бранша искаше Народното събрание, народните представители да се обединят
и да гласуват закона, за да могат да имат спокойствие, да има на какво те да работят, да имат закон и правила. За съжаление, това в зала не се получи и аз съм решила, че чисто така лично за мен ще си изкарам стенограмата от приемането на закона в Народното събрание, за да покажа и да се знае как ние говорим едно пред медиите. В същото време в комисията, на която аз присъствах и видях, че единодушно цялата комисия прие всички текстове, които се искаха от бранша и от Министерство на земеделието, в залата, за съжаление, това не се получи. Тоест, вие отхвърляте упреците на опозицията? Законът ще започне, ще влезна в сила. Тази година всички ще работят по правилата, които са направени. И те са съгласувани с бранша. Няма закон в нито една държава, който да бъде, да кажем, че на 100% той е най-перфектния, без да трябва да се правят някакви промени. Всички сме наясно, парламентарните групи, както и розопроизводителите. Ние трябва да тръгнем от някъде, за да започне да се работи. Ако се стигне до там, че се виждат за сериозни пропуски или проблеми в закона, естествено, че ще бъдат внесени поправки. Но ние до момента никой не е започнал да работи по него. Аз съм убедена, че ще има една сигурност. Всеки един ще бъде уведомен какъв е срока. Законът е публикуван, ще бъде създаден национален регистър към Министерството на земеделието. Доколкото знам и от вашата медия, говорих и с Христо, който е председател на асоциация. Той присъстваше и аз му благодаря, че беше достатъчно активен и един много голям защитник на розопроизводителите. И всяко едно нещо, което те, защото те са най-запознати в специфичната дейност, която правят. Разбира се. Те бяха чути от Министерството. И той, инициативата, която е поел, ще направят точно това разяснение на всички розопроизводители, които са в нашата община, какво следва като срокове за подаване на заявления. Ще имат пълно съдействие от страна на Общинската служба по земеделие. Аз не укорявам опозицията, защото на тях това им е работата. Дали е на национално ниво или на местно ниво, всяко едно хубаво нещо, на тях това им е работата да казват, че то не е толкова добре, ми, че е зле. Но да съвменяват длъжности и задължения и отговорности на кметовите ни по населени места в общината, те има достатъчно много голяма отговорност по всеки един закон и достатъчно голяма грижа полагат за тяхните съграждани. Но ние в закона да им запишем, че те са длъжни да обикалят в имотите и да описват заедно с Общинската служба по земеделие масивите, за мен звучи несериозно. Въпреки това съм убедена, че няма кмет, говоря за нашата община в момента, който да не съдейства и да даде информация и да помогне на всеки един розопроизводител да си направи документи. Но не е редно това нещо да го правим, защото всяка една отговорност, която стоим в закона, ние трябва да има санкции и за кметовите. Колкото повече размиваме и слагаме 10 институции да отговарят за едно нещо, става по-лошо. Всеки един човек, който е заинтересован за собствената си бизнес или работата, това, което се изкарва, нали, своята прехрана, той знае къде може да се обърне и ще го направи. Хората са достатъчно интелигентни, за да могат да си попълнат заявлението, да се регистрират от това. Защото до момента няма никаква информация колко хиляди декари се гледат на територията на България с рози. Благодаря ви за това интервю. Благодаря. Очакваме ви отново в нашото студио след месец, да речем, и ви приканвам чрез нас, както е било до сега, да давате своеобразен отчет чрез нашата медия на хората, които са ви пратили в Народното събрание, за да работите за тяхното добруване. И аз също ви благодаря.